Не го пускай. Ако някой ден ви потрябва такава късетка, не разберете защо. Аз такова нещо никога не ми дам. И аз. Сребрена каза, да не може. Не може да може. Хайде, ставайте! Да си играем! Ура! Защо казват, че съм глупаво прасенце? Навярно, защото не играх с тях. Но аз много обичам да игра. Но нали трябва да остане време за моята къщичка? Ето, есента вече прогони лятото. Става доста хладно. Скоро и вятър ще задуха и дъжд ще завали. Изпичаха прасета, а ги няма. Къде ли са? Виждам само две къщички. Едната от слама, а другата от пръчки. Нещо пише на вратичките им. Я да прочета. Домът на пив. Чудесно! А на другата домът на пас. Още по-чудесно! Прасенца ще изхрускам, пив ще изхрускам най-напред, после на пас ще дойде ред. Кой чука? Аз, Кумчо Вълчо. Ама ти как така не си в зоологическата градина? Избягах. Защо? За да ти дойда на гости, Пивчо. Само че аз гост като тебе, Кумчо Вълчо, не приемам. Отваряй вратата. Няма да отворя. И махай се. Обиждаш ме, така ли, прасенце?
аз ще издухам твоята къщичка. Не можеш да издухаш. Моята къщичка е здрава. Ха, здрава, от слама. В миг ще я издухам. Не можеш да издухаш. Не мога ли? Оле, къщичката ми! Оле! Издухах я, видя ли? Видях! И тебе, братенце, аз сега ще те! Изплъзна се от лапите ми, но ще го настигна и тогава... Хей, с моята къщичка! Ти видя ли какво стана? Всичко видях! Братко, успокойся, успокойся. Моята къщичка е много здрава и комчевачок не може да я издуха. И аз мислих, че моята сламена къщичка е много здрава, но вик я издуха. Успокой се, успокой се. Моята налила от връчки много е здрава и комчевачок не може да я издуха. Ей, прасенца! Ето, идвам! Прасенца, отваряйте вратата, иначе да почвам да духам. Напразно ще духаш, комчо вълча! Моята къщичка е много здрава и ти не може да я издухаш. Ами, здрава! Направена е от пръчки и в миг ще я издухам. Не си губи на празно времето, комчо вълча. Няма да я издухаш. Ще видим. Ще издуха, твоята къщичка ще издуха. Успокой се, няма да я издуха. Здрава, мая ви се издухва я. Нали издухай връзките за да чука. Ех, дявол ме взел. Издухах не само пръчките, но и прасенцата. Ами сега... С какво се чудя? Настигам ги и ги изхръсквам и двецките. Къщичката моя нова, ето вече готова. Крепост истинска тя, ключ и дъбова врата. Каква ми е хубава стаичката. Направих си масичка и столче, и криваче, и огнище, на което виси голям котел с вода. Тази вечер ще се скъпя. Я да видя водата дали се стоплила. О, брати на прасенца, на гости ли сте ми дошли? Какви си гости? Бързо, заключи вратата! Добре, ще я заключа. Ето, а вие къде сте? Под краватчето. И защо си завряхте там? Комчо Вълче иска да ни изхруска. Комчо Вълче ни гони. Избягала от зоологическата градина, така ли? Избягала! Ето, на този свят какво ли не се случва? Наистина, какво ли не се случва? Вълка ще ми излиза. И сега ще случи най-страшно. Комчо Вълче да ни изхръска! Кой? Нас? Ами, кой тука? Ето да, козичка. Козичка ли? Да, козичка. Не, Комчо Вълче иска да ми